При лов на вещици на бяла птичка броли на 5 заявления. Какво е вашето обяснение, че вече отпечатаха ли също доказателство? Значи не може да са категорични в изводите си. Тоест? Тоест, поне за мен, аз напълно споделям особеното мнение. Но вие самия не споменахте провокация към подкупа, съда я спомена. Значи и без да споменавам съда, сам може да разсъждава, но може ли да разследваш подкуп, като не си хванал предаването на парите? На мен това винаги ми е било абсурдно в това дело. Лов на вещици казахте, кой кого лови? Какво доказваме с това случай? Не знам, просто така наблюдавам. Сега модерно кметовете, преди това бяха други хора, не знам. Не мога да си го обясня, не искаме да си го обяснявам. Има си хора, за съжаление един човек, който има така голяма обществена подкрепа, семейство и така нататък, трябва да седи в ареста. Има толкова други мерки за неотклонение, не е необходимо. Този съд обикновено не постановява други мерки. Така е. Имате ли съмнение, че прокуратурата не би разследвала провокация към това случай? Категорично съм сигурен, че няма да го разследва. На то обвинението не е ли само за такова обвинение? Да. Благодаря.